Здравейте! Днес ще видите 5 визии с 5 палитри сенки за очи, които ми бяха пратени от Sephora България в един голям и хубав пакет, заедно с 2 любими мои спирали. Любими мои, ще разберете по какъв начин са ми любимите. И ето го, комплекта с 5 палитри. Добре ли го държа? Да. С 5 палитри с сенки за очи плюс 2 спирали. Hack your makeup game и точно това ще правим. Аз тук съм с една от визиите, ще разберете коя е. Тя, като изгледате видеото, ето какво представлява и самата пратка. Сами виждате, че тук имам една мисия, в която трябва да подобрим, както се казва, грима си. И когато отворим още веднъж, виждаме и самите 5 палитри. Ох, не знам дали ви ги показвам. Не знам дали ги виждате, да не изпадне нещо. 5 палитри от линията Color Shifter. Това са мини eyeshadow palettes на Sephora Collection и 2 спирали. Имаме Big By Definition за прецизно разделяне на миглите, изцяло веган формула, както и Size Up. Много издръжлива и много драматична спирала, според мен. Много любима също така спирала. Ако съм ви заинтересувала и ви се гледат гримчета с много съветчета, давайте нататък. Подхващаме визиите, започваме с първата. Аз винаги така ритуално ще ви отварям тази много любопитна, интересна, стилизирана като лаптоп на таен агент кутия. Започваме с първата палитра, която е Cake Illusion и която аз вече притежавам. И показвала съм ви я дори тук. Нямаше начин да я нямам, при условие, че цветовете много говорят моето име и също така аз трудно устоявам на новостите в Sephora. Както виждате, палитрата е добре използвана и както виждате, цветовете наистина са много мои, а вие, махайки огледалото и някои други части, можете да я рециклирате, когато приключите с нея, с много пухкава блендинг четка и с този матов цвят, който някои биха нарекли преходен, така наречения transition color. Започвам да работя върху целия клепач, като искам да създам кръгова форма на цвета върху клепача, да е през самия подвижен клепач и да минава като облаче цвета дори над мястото, където би трябвало да ми е гънката. Както виждате, моят клепач, ако се обърна изцяло в профил, ще изглежда плосък, доста е тежък, а разстоянието между миглите и веждите е голямо. Сега с по-тъмния цвят, едно такова топло кафяво, отново матово кафяво в палитрата с същата четка, насищам цвета основно в средата, там, където наистина трябва да ми е гънката. Правя един контур в основата на веждите. Много ми харесва с същата четка. И пристъпваме към най-тъмният цвят в палитрата, който нанасям с много къса, твърда и плоска четка. Нанасям го, потупвайки го в основата на миглите. По този начин всичките тези бели точки между основата на мигалките, мигалките ми е любима дума, мигличките на клепачите ни, ще се покрият с сянка и ще структурираме клепача, без всъщност да имаме строга очна линия или пък някакъв по-тъмен грим. Насищам колкото ми е нужно, работя и на двете очи едновременно, това е закон за мен, защото много често забравяме какво сме сложили на едното око и очите ни изглеждат различно. С тъмния цвят правя същото и на долния клепач, като отново работя от външния ъгъл навътре, а сега с същата плоска твърда четка смесвам двата цвята, светлия, с който работех в началото, и най-тъмния, за да не е чак толкова строга линията отдолу под очите и да не присвие оптически окото. Довършвам цялата тази история, потупвам с пръсти, правя се на важна и сега с пръст взимам металическия цвят, който е в един такъв зеленикаво-сив, стоманен нюанс, много ми допада. Него го нанасям с пръст на целия подвижен клепач, като не го качвам много нагоре, а реално опипвам с пръст очната си ябълка и там, където тя завива навътре в черепа, ох, че красота, как се изразявам, но е точно така, до там спирам. С четка, която може да бъде използвана за разнасене на молив или пък на сенки на малки участъци. Работи във вътрешния ъгъл на окото, като искам да наситя там малко повече цвета и вие чувате чуча, но няма как, на войсовър в пълна къща, така е, тя също участва. И разнасям и на долния клепач, като опушвам още малко. Връщам се с пухкавата блендинг четка и преливам всичко, като
Взимам от най-светлия цвят, тук не съм ви го показала, но си спомням, че точно така беше. И реално обикалям около цялото око. Ето го и този блестящ цвят, който е просто феноменален, който по погледа ми можете да видите колко обичам. Него нанасям с притискане и леко приплъзване на пръста само в центъра, точно там, където всъщност стои ириса ни на окото, като насищам подвижната част и тегля една такава леко диагонална черта нагоре към веждите, като оставям най-силния блясък да свети точно в центъра под веждите, не толкова настрани и навън, където е всъщност гънката на веждите, не. Довършвам с тъмен цвят отново отвън и отвътре, за да създам ефекта на spotlight grim или тъмни краища, а пък по средата да свети. Изтупвам, ако е паднало нещо, въпреки че, както виждате, не пада почти нищо на лицето. И сега продължавам с топъра в палитрата, който уж е бял, обаче има един много интересен такъв златно-зеленикъв блясък и си слагам от него като хайлайтер на лицето. Честно казвам, това го правя за сигурно 100-тен път вече, защото много харесвам този цвят, много ми харесва финния блясък, който създава и много често го използвам като хайлайтер. Просто посягам към него. С четка нанасям малко и във вътрешната страна на очите. След като грима ми е изцяло довършен, остана да сложа спиралата и за тази визия, която е една идея малко по-драматична, избирам Size Up спиралата, която много харесвам. Опорита спирала притежаваме в момента в мини вариант, така че избирам за тази визия да използвам своята спирала да използвам и да оставя спиралата от кутията за някой от вас в някакъв следващ момент. Спиралата е с леко прищъпната четчица по средата, въпреки че тези спирали при мен не винаги работят. Моите мигли са дълги, но са изключително прави, руси са, много упорити са. Аз обичам да казвам, че не само не са извити нагоре, а даже са извити надолу. Нищо не задържа извивката им. Така че това е голямото предизвикателство на спиралите на моите очи, да ги извият и да задържат всъщност извивката, също така да създадат малко обем в основата на миглите, тъй като аз, както казах, дължина си имам. Втория слой на спиралата превръща вече ситуацията в наистина драматична. Тук-та ме виждате, тук-та ме не виждате, зависи кога си перя палитрата пред камерата. Но да, драмата е пълна, обожавам тази спирала, една идея по-упорита е, така че бъдете сигурни, че я сваляте с хубав маслен дегримьор вечер. Ох, продължавам и на следващото око. Първата визия, аз вече останах без въздух. Това беше палитрата, страхотна палитра, която обичам много. Можете да използвате и цветовете за контуриране и бронзиране на лицето. Ох, прибираме всичко, все едно не е било. Затваряме палитрата и сме готови да преминем към следващата визия, но не и преди да ви демонстрирам тази в пълния и блясък. Напишете ми отдолу дали ви харесва и дали вие бихте използвали така цветовете. Втората визия ще започне след малко. Отваряме отново тази красива кутия. Чудим се и продължаваме с Infinite Nude. Палитра, която е толкова лесно носима, че според мен всеки трябва да я има. Само погледнете цветовете. В студеният ъгъл на нюансите са, но, боже, жестоки са просто. Защо съм толкова жълта, се чудя тук, само да ви кажа. Не знам, нещо се случва. На живо не съм толкова жълта, но на камера изглеждам жълта, но пък след това с грима ще компенсираме всичко. Използвам самата палитра за контуриране, както виждате, с една пухкава блендинг четка за лице. По-светлият цвят е просто прекрасен да създадете малко структура на лицето си. Продължаваме с плоска четка, с която ще нанесем плътно върху целия подвижен клепач от най-тъмния матов цвят от палитрата. Насищаме от центъра на миглите. Това е правило, което, неписано правило, което препоръчвам всеки да следва, ако започнете с тъмен цвят, с прахообразен вид сенки или пък с някакъв глитър, винаги започвайте от центъра на миглите, на клепача в основата на миглите, тъй като ако направите петънце, ще има на къде да го разнесете. Ако започнете от вътрешния или от външния ъгъл на окото, ще ви е трудно. Това, което ви показах е, че с
четката направих едно петно точно над тази излишна кожа, която покрива клепачите ми, а след това с много малка блендинг четка и по-светлия цвят от палитрата. Работя много внимателно по самия контур на цвета. Виждате ли как внимателно разнасям петънцето? Хем не искам да го изтрия прекалено, хем внимавам да не го вдигна много близо до веждите, хем пък искам и да е малко по-разнесено, а да не е чак толкова строго контурирано. Поизтривам четката в длан и продължавам с блендинга, като акцентирам с плоската четка пък след това между миглите, между клепачите горен и долен във външният им ъгъл и нанасям на очна линия и на долния клепач. Отново с малката блендинг четка правя това, което направих и на горния клепач. По контура карам, внимателно, както виждате, гледам да не го смъквам много надолу и свързвам с външната част на сенките. Спрея на Sephora, фиксиращия спрей, който прави всичко водоустойчиво, ще ми помогне с тази плоска четка от изкуствен косъм да нанеса и топъра в тази палитра отново в центъра на клепача. Искам да видите за какъв блясък става дума. За първи път се срещам с тази палитра и с всички останали, които следват като визии, така че реакциите ми са много искрени. С пръст нанасям и точно в центъра на долния клепач и довършвам с четката, като смъквам бляска надолу към скулите. Довършвам с още един вид четка и с по-светлия цвят от палитрата, за да има една идея повече блясък и визията пак да я докараме драматична. Не знам какво ми става, но пък обичам драма. С плоската четка и с най-светлия цвят от палитрата правя една дъга точно в сгъвката. Това е визията ми с сенки и следва спиралата. Този път избирам Big By Definition, която е изцяло веган формула. Четката е по-класическа, конусовидна и в същото време пък дефинира, извива добре и прецизира миглите. Сами ще видите, че тази спирала на моите мигли изобщо не се справя, но пък аз си обожавам за работа и мога да ви посоча поне 4 дами, които се кълнат в тази спирала и аз знам какво прави тя с миглите им. При мен спиралата разделя добре, дефинира, но не може да извие по начина, по който искам да извие тази спирала миглите ми. Така че винаги я поддържам за работа. Почти винаги. А сега, между другото, я има в Sephora и в водоустойчив вариант. Както виждате, тук вече съм сложила вежди, сложила съм червило, сложила съм малко молив в водната линия на окото и визията е съвсем завършена. Това беше и спиралата, като хич. Не съм недоволна от визията си, честно казано. И естествено ще използваме топъра от палитрата като хайлайтър. А кучетата се скъсват да лаят, въобще може да ме разнесете навсякъде какъв съм професионалист, ютубър. Няма да ви се сърдя. Това беше тази палитра, от която отново използвахме всички цветове. Прекрасна е. Когато свърши палитрата, не забравяйте да махнете и ластичката при рециклирането. Връщаме отново всичко. Не знам защо съм ви оставила тези части в това видео. Струва ми се драматично. А това е самата визия. Ето я. Много моя визия. Много мои неутрални цветове. И смятам, че тази палитра наистина е задължителна. Следващата палитра е Bronze Vision. Жестоки цветове. Казах ли го вече за някои от палитрите? Ще го чуете още два пъти поне. Color Shifter Mini Eyeshadow Palette в Nuance Bronze Vision. Самото име ще ви подскаже какви са цветовете вътре в тази палитра. Аз съм се облякла тематично, защото вече съм надникнала в палитрата и знам какви са цветовете. Мои са! Този жест е красноречив. Отново блендинг четка, отново попухкава блендинг четка и започваме с това червено-оранжево, което просто... Аз съм сигурен, че ако имаха имена, отдолу щеш да пише името ми. Напоследък много често гледам Наоми Джон. Вдъхновила съм се от нейните гримове, от нейната нестандартна визия и това, което правя е, че нанасям от този цвят буквално на петно в външния ъгъл на окото, като го разливам и надолу по изпъкналата част на скулата. Едва ли не влизам с четката по гънката на окото до вътрешния ъгъл на очите към носа, а след това с една четка, на която има малко пудра, поизтривам, така да се каже, от цвета.
Нова четка, най-светлият цвят от палитрата, който е матов, и това, което правя е, че насищам цвета, искам все едно да го изтрия, както виждате, този цвят е много близък до телесния ми цвят, така че все едно нищо не правя, а истината е, че позачиствам малко от червено-оранжевия цвят на подвижния клепач, може да видите разликата с другото око, за да дойде ред на следващия цвят. Всяка палитра съдържа три матови цвята, един металически цвят и един топър, който трансформира всички останали цветове. Не знам дали го казах, но вероятно ще го кажа дори още един път. След това с друга плоска четка и с този златист топъл цвят пробвам с четката, само че, както виждате, преминавам на пръст. Металическите цветове и топър цветовете в тези палитри добре се нанасят с пръст или с плоска четка от изкуствен косъм и фиксираш спрей. Да, вече съм доволна. Вече съм доволна. Този цвят грее като слънце. И въпреки, че самия грим изглежда много неподреден все още, сега ще ви покажа какво ще се случи. Връщаме се към телесният матов бял цвят и отново потупваме малко само във вътрешния ъгъл на окото, за да сме готови за топъра, който отново взимам с пръст. О, че красив розово-злато. Вижте къде го нанасям. Отгоре го нанасям на изпъкналата част под веждите, след което отново го смъквам надолу, но го слагам и на целия подвижен клепач. Не само като петно на средата. Доволна съм, доволна съм. Отново влиза в действие плоската къса твърда четка, за да работим с този интересен въгленов цвят. Той не е точно черен, не е кафяв, нещо много красиво е. И сега, както виждате, забила съм четката между клепачите и съм издърпала първо навън, след което работи равномерно върху долния и върху горния клепач. Не искам очната линия да бъде прекалено ниско, не искам да бъде прекалено високо, доволна съм така. Пухкава четка и отново този оранжев цвят. Той ще бъде нещо средно между бронз, между руж. Ох, седно съм се върнала от плажа. Това исках да направя, това направих. В Инстаграм съм ви показвала всяка една от визиите в сторита и имаше положителни реакции на всички тях. Ох, все едно ме грабнало слънцето от всякъде. Жълтия тен... Малко го коригирахме. Увличам се и... Да. Голяма блендинг четка и топъра. Ето го и като хайлайтер. Този топър просто е великолепен. Слагам го на по-голямо разстояние, защото, както казах, самия му цвят е телесно розов и може да бъде нанесен на цялата кожа. Спиралата, която избирам за тази визия, ще е отново Big by Definition, защото самата визия е една идея по-лежерна, вида ми е по-сочен, по-красив, така че не ми трябват и много драматични мигли. Затова използвам и тази спирала, която, както казах, леко дефинира, с изцяло веган формула е. Извива добре миглите, не моите за съжаление, но пък на всички други мои клиенти се справя прекрасно. Да, не съм ви пуснала музика отдолу, така че може и да си помълчаваме от време на време, но оставила съм ви, както казах, процесите на нанасяне максимално дълги, просто за да видите, че този процес съществува, че не взимам да разресвам миглите с нещо друго, че не слагам друга спирала и така нататък. Все пак има монтаж, все пак е изрязано видеото и... Не може да разчитате на това, но надявам се, че ми вярвате. Това беше и третата визия с Bronze Vision палитрата от линията Colorful Eye Color Shifter Mini Eyeshadow палец. Харесвам се. Четвъртата визия. Четвъртата ли е подред? Айде да борим. Четвъртата е, да. Четвъртата визия е с Pink Dimension палитрата, която... Моята ли е според вас? Моята ли е? Моята е. Това бомбонено розово и тези отново цветове. О, не мога. Блендинг четка, малко по-малка и по-твърда. Искаме го цвета в чистия му вид. Това, което правя е, че нанасям обратно цветовете. Тоест, работя с цвета повече в вътрешната част на клепача, повече към основата на носа. И го нанасям цвета малко по-плътно в основата на вежите. Нанасям го като петънце, не го разнасям чак толкова много. По-скоро карам цвета да пълзи навън. С същата четка бъркам и в този прекрасен толп кафяв цвят. С него работя по същия начин, само че
огледално. Започвам от външния ъгъл и го сливам с кораловото навътре. Този цвят не е точно телесен. Има малко повече залез в него. Прекрасен е. Изчистих малко долния клепач, след което обаче взех от блясъка и нанесох в подолния клепач, а топъра нанасям по традиция с пръст. Това е единствената палитра, която вместо топър, който е фин и гладък, блясък, има всъщност глитър, който залепва прекрасно сам, без лепило от глитър. Естествено, че слагам светлия цвят с блясък от палитрата с металически блясък и като хайлайтер, а пък с една друга четка ще сложа малко от този цвят и като бронзиращ цвят по лицето си. Можем да използваме корала като руж. Въобще, отново цялата палитра може да бъде използвана върху лицето ни. Не знам, ще се повтарям, но обичам, когато всички продукти са мултифункционални и реално не ни се налага в несесера ни или за път, или на туалетката ни да присъстват много продукти. Тук отново се радвам на спиралата Size Up. Много и се радвам. Отново използвам моята мини спирала, защото наистина няма нужда да използвам пълноразмерната спирала, при условие, че аз вече притежавам друга. Кораловия нюанс ще го нанеса и на устните, като на устните имам много малко балсам. След това нанасям от цвета, разнасям с пръст и отгоре слагам Outrageous Extreme Plumping Gloss на Sephora. Прекрасен продукт с чили и с масло от мента. Подпухват устните. Приключваме с тази визия. Затваряме отново тази прекрасна кутия и демонстрираме цялостната визия. Много си я харесвам отново. Може би не е най-носима за всеки, но пък е визия, която много, много, много казва за мен. Следващата визия. О, това трябва да е последната. И ще си поема въздух. Последната палитра е Unlimited Mauve и отново е с много мои цветове. Това е първата палитра, която всъщност и слочнах, след като получих кутията, защото вече познавах как е Illusion. Не знам какво да ви кажа. Плоска четка, но пък малко по-пухкава на върха си. Ще ми послужи да нанеса този цвят на целия клепач. Много красив, сливово кафяв цвят. Просто великолепен. Всички тези основни цветове в тези палитри, те са подходящи за всеки тип очи. Не е нужно да ме питате дали биха били подходящи за кафеви очи, за сини очи, за зелени очи, за... Не, напротив, за всеки тип очи биха били подходящи. Ако вие вече изпитвате влечение към един или друг цвят, тогава го ползвайте. С тази четка, която е много мъничка блендинг четка, смесвам по-светлия преходен цвят, ще го наречем отново преходен, заедно с тъмния цвят и правя това, което вече ме видяхте да правя. Разнасям повече контура на цвета, като не го вдигам много навън, като не го измивам много и не отнемам от основата на самия цвят прекалено много. Идва ред и на пухкава блендинг четка и на този преходен цвят, който е от любимите ми тонове, така наречените толп цветове. Това са цветове, които смесват кафяво, сиво и различни нюанси на розово. В българския нямаме, за съжаление, име. С плоската четка отново се връщам към тъмния цвят и насищам още малко клепача, тъй като при смесването и разнасянето на цветовете нагоре съм отнела все пак малко. Това е процес, който може да се повтори няколко пъти. С малка плоска по-твърда четка взимам от телесния цвят, който отново е матов в тази палитра и отново правя едни светли петънца в основата, във вътрешния ъгъл на очите. Четка твърда, но пък с много гладко подрязани косми. От този металически цвят решавам, че ще сложа във външния долен ъгъл на клепача, а пък с топъра, който е толкова богат, толкова... Има много череша, между другото, в него като цвят. Нанасям на целия долен клепач и отново пипам с пръст. И отново пипам с пръст. Да, така много повече ми харесва. Тъй като съм изцапала малко кожата на лицето, с малко коректори, с чиста блендинг четка за сенки, това, което правя е да си
коригирам всъщност опушването на долния клепач, като го позачистя с коректор и по този начин оправя формата му. Довършила съм очите, има блясък малко в началото от очна линия и с цветовете от палитрата ще контролирам лицето си. С по-светлия цвят можете да направите така наречената сянка, защото в цвета има малко кал, малко тъмнина, малко пясък, да. И с по-тъмния нюанс вече можете да работите, ако сте с по-тъмен комплекс на кожата или като мен, просто обичате да пробвате всичко. Четката е любима, Dual Fiber четка, с която обичам да нанасям кремообразни рожове, но сега ще нанеса топъра на скулите и ще видите каква магия ще стане, защото... Докато записвам voice-over-а съм с този грим, който е последен като визия и си се гледам тук в огледалото, докато ви говоря на туалетката си и си му се радвам. Като спирала, няма две мнения по въпроса, избирам си драмата. Имам очна линия в два цвята на очите си, имам сливов молив във водната линия на очите си и искам мигли в слоеве, в катове, в драма, в обеми. В наслояване. Работи отново с любимата си спирала, която отново казвам, това, което може да направи с миглите ви, е още от първия слой да сложи доста драма. Така че, ако вие предпочитате малко по градивно наслагване на ефекта на една спирала, то другата е за вас, но пък, ако като мен обичате наистина драмата, или пък миглите са с малко по упорито поведение, Size Up е вашата спирала. И двете вече ги има в водоустойчив вариант. Приключихме и с последната визия. Ето я и нея. Надявам се ви харесва. Напоследък обичам и да си подчертавам бенките, като правя и разни пъпчици по лицето си да изглеждат като бенки. Доволна съм. Вие доволни ли сте от всички визии? Пак съм аз. Надявам се всички визии са ви харесали. За мен беше голямо предизвикателство да ги снимам всички. Съжалявам за лошия звук в момента. Слушалките в крайна сметка умряха. Аз бях се оказала, че не работят, но сега вече съвсем умряха. Не знам какво им се случва. Както и да е. Съжалявам за което. Но да, кажете ми, вие коя палитра бихте искали да имате. Също така ми кажете коя визия най-много ви е харесала. И коя палитра вече имате? Коя ви е любимата спирала? Коя искате да пробвате? Чао и до следващата събота с тематично видео, посветено на някакъв грим. Боже, изчерпах се. Цяла седмица го снимам това нещо. Абонирайте се, коментирайте, харесайте това видео, защото беше наистина голямо предизвикателство. Аз смятам, че продуктите го заслужават. Заслужават го. Той е труд, който положих. И следователно пък моят труд заслужава вашия лайк. Така че, айде, изчезвам. Че петък вечер е и не ми се говорят повече глупости.